В миналото популярна е била пирамидалната структура на обществото, което означава някаква иерархия. Тоест, на върха е имало някакъв елит и обществото е било разделено на различни прослойки. И такава една структура се вижда в Индия, когато там се настаняват арийците. Там преди това е имало друго население и в един момент идват арийците и спускат тази структура на обществото. Това е пирамидалната и това са така наречените касти. И какво се получава? В един момент в целия свят тази структура се вижда под различна форма. В един момент някой решава, че ще се използва новата холографска структура на обществото. Всички участват в едно общо нещо, но не виждаш кой управлява. Тая холографска структура се въвежда от евреите. В момента държи света. Тоест, ти не знаеш кой те управлява. Управлява ни нещо невидимо. В един момент махаме царете от власт. Не виждаш кой ни управлява. И идва изборната система. Това е началото на холографската структура. Идва изборна система. Това е игра на отговорности. Ти търсиш отговорност в някой политик, той ти казва, отговорността не е в мен, отговорността е на цялото. И така става едно непрекъснато прехвърляне на топката от едни на други и хората като протестират, те не знаят срещу кой протестират. Ако протестират срещу една власт, те ще им кажат, нали вие избрахте тази власт. Значи фактически хората трябва да протестират срещу себе си. И така се оказва, така работи тази холографска структура на Земята, така се въвежда с някакъв негативен принцип. И много е важно какъв дух се влага в тази холографска система. Не виждаш кой е главата, но виждаш, че нещо управлява света. И в момента фундамента на холографската структура, която управлява, са парите. Парите не са царе да ги обезглавиш, а парите носят духа, който е вложен в тях, който управлява холографската система. И ако хората решат да протестират срещу нещо, те няма срещу какво да протестират. Ако имаше цар, щяха да протестират срещу царя. А в момента холографската структура на Земята така е изградена, че няма цар, а има някакви пари, които всички използват. И няма как да протестираш срещу законите, защото казват, вие всичките ги избирате тия закони. И фактически това е някакъв вид холографска структура, изместваща предишната структура на пирамидата. И затова на еднодоларовата банкнота го има стария символ. Значи самата държава, Америка, се стреми към старата система, в която държавата гледа под око хората, затова има око на парите, и всеки си знае мястото в тази структура. Обаче се появяват хора, които въвеждат холографската структура. И те правят сечено на държавите. Държавите искат пирамидална структура, а се явяват други, които искат да премахнат тази система. И да се появи холографската система, в която няма връх тя. В нея всички участваме и не знаем срещу какво протестираме, ако стане нещо. И тук са уловени умовете на хората, тази система, холографска. И тя сега е най-използваната. Обаче, за съжаление, на Земята се използва за други цели. Зависи какъв дух е вкаран в системата.